Преди малко горе представих председателя и заместник-председателя на смесената мултидисциплинарна комисия по исторически и образователни въпроси. Бих искала да продължа и с членовете и с нейния състав. Доктор Момчил Методиев е главен редактор на Вяра Общество и бивш дипломатически служител в Министерството на външните работи, доктор по история, следовател на историята на Българската православна църква. Професор Иван Илчев, бивш ректор на Софийския университет „Свети Климент Охридски", известен български общественик и историк, мисля, че няма нужда да го представям. Доцент Даниел Вачков е директор на Института за исторически изследвания към Българската академия на науките. Професор Кирил Топалов е в момента наш посланик в Ватикана, известен писател и преподавател по старобългарска и възрожденска литература. И доцент доктор Бони Петрунова е археолог и директор на Националния исторически музей. Днес също от Република Македония ще обявят състава на тяхната комисия. Разбрали сме се да бъдат по 7 членове, поканили сме ги вече в първото заседание да се проведе в София. До провеждането му след около месец и половина ще тече подготовка по създаване на правилата на самата комисия. Правителството също така одобри и комисията, която е на правителствено ниво. Знаете, че по договор има такава комисия, която трябва да докладва и да наблюдава веднъж годишно изпълнението на договора. Тази комисия се председателства от двамата външни министри на двете държави и в състава са включени министри, заместник-министри, други членове на кабинета, тъй като в договора има разпоредби, които са свързани с сътрудничество във всички сфери на обществения живот. Аз искам да дам думата и на професора, и на доцента. Благодаря им още веднъж, че се съгласиха. Ако имат нещо да допълнят.